две... Браво, бе! Трябва да се стягаме и да му разкървавим лицето на тоя. Ела тук, Джаки Пол! Засилване към въжетата и атака! Ах, твоята семка, бе! Какво става, хора? Аз съм Джони Стоев и днес ще играем малко по-различна игра. Няма да е Call of Duty Cold War, Prop Hunt, няма да е виртуална крайница, ами този път ще играем WWE 2K24, или на български казано кетча 2024 година. Това е най-новия кетч, който може да играете в момента. Аз играя на PlayStation 5 и в момента, както виждате на вашите екрани, ще играем Майк Тайсън срещу Джейк Пол, защото съвсем скоро, както знаете, те ще се бият в реалния живот. По принцип аз съм огромен фен на Логан Пол, но мразя Джейк Пол и затова, разбира се, ще подкрепя легендата Майк Тайсън. И затова сега реших да играем Extreme Rules Match, или по-точно екстремни правила. Тук има маси, столове, всичко е позволено да правите в този матч. Така че нека да започваме след 3, 2, 1, старт! Сега ще видите двамата как ще излязат на терена. На терена. На ринга, свикнал съм с фифата. Между другото, хората си мислят, че пия уиски, но аз буквално пия кола след. Аз не пия никакъв алкохол и не пуша. Ето го и Майк Тайсън на вашите екрани. Между другото, може да не чувате музиката, понеже съм я спрял, за да не ми страйкнат шибеното видео за копирайт. Между другото, реално в играта ги няма Майк Тайсън и Джейк Пол, но това са нещо като свален мод, който може да си го смъкнете от хората, които реално са го създали в... Онлайн пространство се качва на страницата на играта, така да кажа. Много добре, между другото, е направен Майк Тайсън. Тук, разбира се, са използвали логото на Логан Пол, понеже, както знаете, в реалния живот Логан Пол наистина е кичис. Ето го, и Джаки Пол. Между другото, понеже най-често играя Call of Duty Cold War, Prop Hunt и отделно и FIFA игра, тази кетча не съм я играл от много-много давна, може би от 2-3 месеца не съм играл кетч и затова все още не знам много контролерите и ги бъркам, разбира се, с FIFA-та и с Call of Duty. Между другото, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. И не забравяйте да разгледате YouTube канала ми за другите видеа, които качвам с FIFA и с Call of Duty виртуална крайница. Ето го Майк Тайсън! Джаки Пол! И сега... Ето го и... Антака, ела тука, Джейк! Ела тука да ти спукам муцуната, да ти спукам Джаки Пол. Ела тука, ела тука. Това ще се случи с Джейк Пол в реалния матч, когато се бият. Ето виждате Джейк Пол. Ела тука, бе, ела тука, лайно. Ела тука, ела тука. Е ти в стомаха и в лицето удари, бе. Айде да те засиля към въжетата. Засилване към въжетата. И атака! Тръщнах ли та, тръщнах ли та? Айде сега да скочим от въжетата след 3, 2, 1, скаче! Браво, бе, майки, бе! Обаче и нас не заболя, и нас не заболя. Я, дигай го тоя Джейк, хващай го. Я, това... така, още в корема да го бием и в лицето. Така, падай, Джейк, на земята. Искам сега да го преметна с въжетата. Ето зад въжетата да го преметна. И захвана се копеленцето. Така, ти няма се отваряш на Мики Тисен. Я да видим кой има тука. Така, е сега ще виж къде взема масата.
Ела тук, ела. Ееее! Ко направи ти, бе? Я не да и става, бе. Я не да и става, бе. Джаки Пол. Не, бе, чакай, бе. Не искам, бе. Ела тук с чука. А, така сега да взема масата. Ела тук, Джаки Пол. Айде се. Така. Ето къде разпана масата. Ела, ела. Ела, ела. Ела да ядеш подпора, Джаки Пол. О, какво взима? Ела, ела, ела. Ела, ще видиш ти куче. Ай, не ми бутай масата. Ела тук сега с тъс пръчка, дет ми дойде. Дет ми дойде с тъс пръчка. Ставай, ставай. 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 Ева нати тука, над, ей, не, ооо, чакай бе, чакай бе, чакай. Ева тука, чакай. Добре, добре, ела, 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 ела. Джаки ли си, Пол ли си? Сега, а, айде финишър. А, е сега ще видиш ти финишъра. Ела, ела, ела да видиш финишъра. Как се хвърляш това, бе? Ай сега. Чай тук ще подпрете и масата. Ставай, ставай. А, така. Ай сега. Та тръщна ли? Такова контрира Джаки Пол? Не, сега да не ма тръщна той. Само да не ма тръщна той. Така ли, така ли само да стане Джаки Пол, само да стана. Е, сега ще... Аве, аве, Рушчо, ей, чакай! Ела, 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 ела. На ти, бе, Джаки Пол, бе. Ела сега, тук искам да го тръщна на масата, да щупя масата с него. Ай, ай, пап! Ах, твоята семка, бе! Не, бе! О, направо изтръпнах, направо изтръпнах, направо ми изтръпна, шутката ми изтръпна. Не. А, контра, антъка, антъка! Айде, майки, трябва да се стягаме, майк. Трябва да се стягаме и да му разкървавим лицето на тоя. Ай сега, тръщни го, моля те. А колко пъти той Джейк Пол ще се отърва, бе? Добре. Ставай, майки. Ставай, майки, добре за по... А не е стълбата, не е стълбата. Стълбата, стълбата. Виж, е сега само да стана. Само да стана. Виж както свирква публиката, е нещастник. Ставай, ставай, майк. Браво, браво, майк, браво. Браво, майк. Давай, идвай на ринга, идвай на ринга. Идвай. Ела. Ела, ела. Ела, ела. Джейк Пол. Ела сега така. Ела тук, Джейк Пол. С кофата и ти бе стои си букук. Ти си точно за този контейнер, моето момче. А, така. Дя ли господин Майк, какво може да ти направи? Ай ся. Ай, тръщни го този път, Майк, моля те. Браво, бе! Как тук са... Чакай, бе! Не, не. Искам да го разкървя този човек, честно и кам.
Ема се, ела тука. Ти на мене ли с тази пръчка, бе? А? Я ставай. Я ставай. А, така, нати, нати. Е, сега ще ме видиш ти финишера. Две! Майк. Ще пия лед да празнувам. Добре, скъпи приятели, надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача ново, и коментирайте долу в описанието вие за кой сте и според вас в реалния живот кой ще спечели, Майк Тайсън или Джаки Пол. Бъдете живи и здрави, приятели. Чао!